каквото да прозвучи следващия път. Или да поздравите свой близък, или да отправите забележка към нас. Или препоръки, разбира се. Днес е Архангелов ден, най-големият есенен празник след Димитров ден. По традиция на тази дата Българската православна църква отбелязва деня на светия Архангел Михаил, военачалник на цялото небесно воинство от ангели, архангели и други небесни сили. Днес празнуват всички, които носят имената Ангел, Ангелина, Архангел, Михаил, Милко, Милена, Емилия, Емил, Рангел, както и Радко, Райна, Радослав, Радостин, Рачо, Огнян и Пламен. Ще започнем с един аноним от 14 век, Влас IV, Си вяра за всички тях.